Здравейте! Представям ви огромно помещение, 600 квадрата. Просторно, последно е било заведение за хранене, но към момента може да бъде медицински център, може да бъде и просто огромен офис. Има и приземен етаж, който може да бъде използван за склад, или пък ако някой реши да го направи на фитнес, разбира се, може да се използва и приземното помещение. При всяко положение е изключително функционален имот, с огромно лице към две улици. И като казвам огромно лице, повече от 20 метра. Т.е. може да бъде и представителен магазин. Може да бъде каквото поискате. Собственика го предлага на изключително изгодна цена, така че всичко, което остава, е да се обадите и да дойдете да го видите на живо. Заповядайте!